Здравейте, хора! Днес сме с приятеля ми Ники. Здрасти. И днес ще снимаме, ставаме футболисти за 23 часа с Злати. Първи аз ще го снимам как играе. И нека да започваме. Почваме. И той като да бъдеш футболист. Воу! Какво беше това? Нека да започваме втори. Просто дали му? Ако са ви харесали видеята, винаги може да ни пишете. О, какво прави Златко? Ако искате и вие да станете футболисти като нас, се запишете да тренирате футбол. Уху! Дори мен ще да удари. И... Давай.